Здравейте, приятели, отново край морето и е време за един стих. Участта на старият кон. Старият кон на двора неподвижен лежи и участ зла днес над него тежи. Кракът му се счупи, уви, всеки се сеща как страшно боли. Мечтаеше да е свободен, от старост да се умре, но костът се пречупи и се счупи на две. Как тъжно гледа сега и сякаш разбира, че в конюшната вече не ще се прибира. Как се пълнят със сълзи тези големи очи. Как му се иска от болка да цвили, но геройски мълчи. По стар закон неписан, той помнеше на ум, че всеки кон отписан, чака го куршум. Благодаря ви, лек ден!